Ние сме в Сърбия. Къде? На свлачището. Маги, отваряш прозореца да снимаш. Сега трябва да минем през ето този мост с колата. Имам чувство, че ще пропаднем. Ето и самата рекичка, тя не е много голяма. Има малки рибчици тук там, ама не е нищо особено. Стига! Добре. Ето го басейнчето. Влизаме тук в стария басейн, където е хотела, и вижте къде влизаме. Ето тук. Хубава ли водата? Това е стария първия басейн. Да. Ние си тръгваме. Да. За жалост. За да не сменявам примерно целата навигация, да Какво подсетиме да го питам? И висшата плът. И да отрево. На кое отиваме? Най-това. Там е песът. Добре, ще се качваме ли нагоре по стълб? Аз видих надолу да се слезем. Качвайте, защото ни нападат бързо, да мога да хвърляме копия. Крепостта на Момчилово. Момчилово вода в Пирот. Да. Българи юнаци. Пак ли говорят за луканки? Може би как се... Аз не ги разбирам. Как се образува на може. Хайде. Махай, помахай! Махай, мамо! Брат, тук е нота. Ай, още една кула. Има колко кули са? Тук мога да пропаднем. A fortress, a fortified settlement, a castle. The role of medieval